Τα κάνω. Всеки, който държи обръч, е глава на дракон. Всеки, който държи обръч, е глава на дракон. Сега, моля тренерите да излязат при мен, за да демонстрираме играта. Траяне, вземи един обръч. Така. Демонстрирам играта. Тук не може да разберат кой да е главата. Всички искат да са главата. Обаче опашка никога. Това са два зелени китайски дракона. Едната глава е... Абе, троши си главата, бе, Гошо. А другата глава е Ники. Едната изключително готина опашка е Ника, а другата здрава опашка е Траян. Сега, главата на единия дракон трябва да изяде опашката на другия дракон. Печели играта, топли, който успее да хване опашката на другия дракон. Ако дракона се откъсне, той се раздели, той губи играта. Ако се пуснете, губите играта. Ще направим състезание, но останалите драконите, така че гледайте в момента,